Ето отново с въпросите, които сте ни изпратили. Станислав Куртев се интересува от това каква е причината Мишлен да си тръгне от Формула 1 след толкова продължително съперничество с Бриджстоун. Според него през 2005 година френските гуми са били по-добри и каква в крайна сметка оценката за тяхното участие в Формула 1. Дали са били по-добри? Това е много спорен въпрос. Тези години бяха изключително интересни и заради това съперничество между Бриджстоун и Мишлен. Причината Мишлен да си тръгне от Формула 1 е желанието на спорта да има само един производител на гуми. След така историята с това, което се случи в Индианаполис, след изразеното желание от страна на ФИА и на ФОМ да има само един производител, Мишлен решиха, че за тях това вече не представлява достатъчно голямо предизвикателство и е по-добре да се насочат към съвсем други сфери в бизнеса. Голямата битка, между другото, съвсем извън спорта, беше обуването на част от американската армия. И те спечелиха този търг спрямо американски компании, спрямо Бриджстоун и всъщност насочиха усилията си в едно съвсем различно развитие, като заявиха още тогава, че за тях доставянето на гуми като единствен производител не е достатъчно добра перспектива. Не, че после в годините не направиха същото с други серии, но в крайна сметка това бе тогава довода. Може би имаше съмнение за това, че те не разполагат с достатъчно финансов ресурс, който да инвестират едновременно в развойната дейност по тези гуми, за които ви казвам, че имаше изключително голям търг. Говорим за страхотни пари обуването на американската армия и в същото време да правиш и гуми за Формула 1, не си заслужаваше, а пък и идваше време, в което трябваше да си единствен производител, което пак струваше много пари, защото, каквото и да си говорим, спечелването на този търг и цялата инвестиция в това да обуваш Формула 1 до ден днешен е нещо изключително скъпо, което те решиха, че просто не е достатъчно добра перспектива за тях. Иначе като цяло, да, имат много особено значение за Формула 1, дори само въвеждането на реалните гуми, но това беше още в края на 70-те години промени спорта. Нали, те имаха предимство в определени периоди, в определен тип писти, в определени сектори, но наистина тази борба беше много, много интересна между тях, между Бриджстоун, между Гудиер в предходните години. Така че жалко е, че наистина Формула 1 реши и следва тази политика до ден днешен да има само един производител на гуми, който пък в момента е отново обект на, как да кажем, много специфични коментари от страна на всички в спорта заради изключителната капризност на тези гуми, сложността при тяхното използване и така нататък. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.